Здравните експерти ще изготвят индекс, съобразен с различната възраст, височина и тегло на манекенките. Същото ще се прилага и спрямо мъжките модели. Ако се снимат пък за списание, има каквато и да е намеса на фотошоп, например изтъняване на бедра или талия, то задължително върху снимките трябва да бъде отбелязано, че са ретуширани. Законът предвижда 6 месеца затвор и глоба от 75 000 евро при нарушение, заради което беше остро критикуван от модната индустрия. Дебатът по темата във Франция се води от поне 2 години, а редица здравни експерти твърдят, че масовото медийно разпространение на слаботелесни модели подтиква тинейджърките към глад и води до анорексия, булимия и други хранителни разстройства. Франция не е единствената държава, която въвежда тези мерки за теглото на моделите. Израел вече въведе такъв закон, след който се оказа, че доста момичета в модния бранш останаха без работа.